Днес 9 септември 2019 година ще хвърлим един поглед и върху едни саморашлици от тюла, които бяхме сложили в някакви контейнерчета и после им сложихме по някое калемче или пълпчица. На тази дюла бяха сложени два калема. Пише Разград, другата Паскраса. Два различни калема от два различни сорта круши. И двата бяха сложени на подобрена английска купулация и двата калема са се хванали. На тази другата дюва бяхме сложили също на разцеп калем, но той не се беше хванал и в последствие на стария Петров ден сложихме една пъпчица, която мислехме, че ще бъде спяща, но тази спяща пъпка от круша вече ни е тръгнала. А на другото, по-слабо растение, дюва, бяхме сложили пъпчица също, както тази, но тя още спи, изглежда е жива и предполагаме, че ще тръгне чак на другата година. Растението ни е живо, това предполага, че ще призимува и ще чакаме на пролет тази пъпка да ни изби и да изкара ластар, както е и това малко ластарче, когато сложихме пъпка, мислихме, че ще бъде спящено, тя си е тръгнала още тази година, пъпката е била зрела и била готова. А тук са двата на другата дюва, двата калема от две различни круши и двата са се хванали. Тук какво имаме? Имаме сложен резник за укореняване от бяла смокиня, едра, крушовидна. А тук имаме няколко резника от лимон. Да видим дали ще се укоренят. Тех ще ги покрием с найлонови киси, за да се задушат просто и да имат по-голяма влажност около тях до укореняването. Това беше за днес. Виждаме една от пъпките, сложени на чипбъдинг, е тръгнала. Другата пъпка на чипбъдинг ще тръгне вероятно следващата година, за което ще направим отново клипове, да видим какви ще бъдат резултатите. Благодаря за вниманието на 9 септември 2019 година. Приятен ден на всички!